Майстор най-голям си ти, на прозорците си богати. Вратички от Home Depot радват женското око. Водна топка тренираш ти и чичочък се зовеш ти. Гледай как въртиш девалта, най-добър си в занаята. Девалта я им покажи, как въртиш го много здраво ти. Павлине, сега им покажи как завиваш с девалта здраво ти. Защото всички знаят павката, павката, как завива павката с девалта мъжката. Павка навива павката с девалта мъжката. Павката, павката, как завива павката с девалта мъжката. Щом доволна е жената, хич не питай за цената. Здрави хубави ръце, яки мъжки рамене, гледат как инсталира вратата. Всъщност там е занаята, инструмента я им покажи. Въртиш го много здраво ти. Павлине, сега им покажи.